Четири нови пояса ще бъдат залесени още тази година на територията на държавните стопанства в Балчик и Генерал Тошево. В ловното стопанство поясите са в землищата на селата Храброво и Хаджи Димитър и са на площ от 45 декара. В Генерал Тошево поясите са в близост до Кардан и Йовково. Първият е с площ 43 декара, вторият 7. Площите и на четирите места са почистени, извършена и подготовка на почвата. Залесяването ще се извърши с жълът, като заместник директорите на двете стопанства споделиха притесненията си от качеството на семената през последните няколко години. Ако не бъде събрано достатъчно количество качествени жълъди от поделенията, имат готовност да закупят от другите стопанства в системата на Североизточното държавно предприятие. Залесяването на новите пояси в Балчик и Генерал Тошево се извършва със средства от проект «Земите и горите на Орела» по програма LIFE.